Беше много красива, да. Но не колкото мен. Първо, облечена си като Тарзан. Не знам кой те облича, сигурно баба ти. Второ, не ми говори изобщо, защото ме заряза с нощта да ходя на купон сам. И се напих. Дано да си във ада заради това. Ама ще дойда там и ще те разкатая. Взех си кафе. Имам махмурлук. Дано да нямаш нищо против. Как да не мога да пия кафе? Баба ти. Майко, човек, знаеш ли кой е тук? Бившия ти. И реве, прави са, с крокодилски фалшиви сълзи. Ма тя баба ти го прави набързо. Мога ли да пусна любимата и песен? Я дай на снимка, бе. Чакай, мога ли да легна до тебе, бе? Мале, то много удобно, бе. Отде го взе това? Как така не мога да лежа до нея? Глупости. Добре, тръгвам си. Изгониха ме заради теб. Дължиш ми 20 лева. Георги, Десислава, елате малко ми помогнете с тези чанти. Аз няма като магарица само да мъкна. С вашите буклуци съм, не с моите. Значи... Не, няма нужда да ми помагате сега, защото стигнахме вече. Аз, когато исках помощ, никой не би ми помогна. Сега ще ми помагат. Хайде, вървете се, забавлявайте, че сега ще стане късно и само не се отдалечавайте. Няма да ходя да ви търся после. Бяла роза с русата, ще закичам в пусата, да посрещна зората. Аз казах ли да не се отдалечавате? Я да слизаш от дървото. С тая пръчка ще те набия. Слизай от дървото. Аз казах ли ти ще паднеш във водата? Казах ли? Я хващай тази пръчка. Хващай! Знаех си, че трябва да ги пратя при дядо им, при баба им. Знаех си, ама айди, добра съм, нали? Добра съм. Какво стана, бе? Ожилилата пчела. Айде, тръгваме си. Няма, ето и тук ми дойде вече. Айде, събирайте си бакуците. Аз с вас няма да се занимавам. Утре при дядо ви и баба ви. Юле, този малкият келеш пак не си вдига телефона. Ще пръската, аз ти казвам. Само да се пребере. Абе, остави го, пък е ти лятна ваканция, Абе, как ще го оставя, бе? Няма да справи каквото си иска, пък моят покрив живее. Пак ще му звънна, докато не ми вдигне. Келеш с келеш. Значи за 10 път звъня. Не ми ли вдигне, тръгвам да го издирвам. Мария, успокой се. Няма какво да се успокоя, кръвно тигнах вече. Вдигна. Сега ще го оправя. Абе, келеш, колко е часът, бе? Колко път ще звъня аз, Веднага да се прибираш. Хаймана такава. Няма да ми скитосваш само по улиците. Ти къща нямаш ли си, бе? Багабонтин с багабонтин такъв. Няма да ми отповишаваш тона. До 10 минути да си се прибрал. Иначе идвам с тушилката. Същия като баща си. Добро утро, ученици. Сядайте по-бързо, защото има много важен урок за вземане. Така, готови ли сте? Запишете. Полези. Изкопай ми. Какво е това? Защо дъската ми не е изтрита? Аз къде да пиша сега? На челото ми отгоре? Какво е това? Това е просто едно неуважение към учителят, който стои пред вас. Как така имате време да бягате в коридора, да ходите зад училище да пушите цигари, но нямате време да изтриете една дъска? Как се нарича това? Знаете ли? Нарича се абсолютно безхаберие и мързел. Това се нарича. С всяко едно поколение ставате по-зле. Няма да започне час, докато дъската ми не е почистена. Айде, дежурните ученици да излизате да почистят дъската, иначе не знам. По-бързо! Кой е дежурен? Хайде, излизайте, достатъчно ми загубихте от времето. Айде да се почисти дъската, иначе започвам да изпитвам по номера. Значи, пълно безхаберие. Георги, мами, айде ставай за училище. Ставай, че ще закъснееш. Айде. Георги, ставай веднага. Колко пъти аз ще те будя? Не съм аларма. Не стига, че баща ти всеки ден буди, ами и тебе. Като куковица всяка сутрин трябва да ви кукам, за да станете. На училище си след 2 часа. Ставай веднага, ще закъснееш. Значи на халитет и половина. До 5 минути да си станал. Абе, момченце, ти... Ставай веднага. Нито съм слугиня, нито съм аларма. Няма да идвам през 5 минути да те будя аз. Не стига, че съм ти направила закуска. Ами на той отгоре ми са... Успиваш. Двойка-джия такъв. Чантата ни си нагласил за училище. Какво е това отношение? Не, и същия като баща си, направо не мога вече ви трая. Ставай веднага. Иначе днеска си без пари на училище. Аз с кого ще се занимавам? Я ставай веднага да не ти лепна един. Пащичко. Хайде следващия да излиза. Стига сте се влачили в обедна почивка. Излизам. Кой си ти? Георги кой? Петров. Кое училище? Паисти Хилендарски. Ти не беше ли при мен миналата седмица? Забележка. Не беше ли? Я дай да звънна аз на канцеларията. Ало, Снежа, здрасти, мила. Да, Георги Петров, Паисти Хилендарски, 7 Б. Какво да пишем? ОВИ. Остра вирусна инфекция.
Сигурна ли си? Да няма по нещо да го изпитват? Няма. Сега ще го вкарам в болница да му надупчат задника. Айде, мерси, мила. Чао. Какво имам? В стомаха те боли. Айде, 2 дена ти давам. Дай да те прислушам с стетоскопа. Дай набързо. Хрипове имаш, пак си пил студено. Айде, 2 дена от мен да мине, много вода да пиеш, да поздравиш майка си. Айде. Здрасти, Саше. Георги, изчакай малко да купя лекарства. Здрасти, Саше. Малкият се оплаква нещо. Кашлям, болял го гърлото. Ето към една рецепта от доктор Георгиева, да я видиш. Да. Слушам. Как не слушам? Георги, изчакай малко, говоря с жената, не виждаш ли, ще те зашлеви, ще те пратя вкъщи. Разреван, разбрали? Слушай, никак не слуша, ти как млази по нервите цяла сутрин. Не иска да ходи на училище, болява го гърлото. Само лъжа, ти казвам, лъжа, цяла нощ на компютъра ми играе. Дай ми някакъв сироп за кашлица. Суха или влажна? Георги, каква ти е кашлицата, бе? Казвай каква ти е кашлицата, няма да ти вади думите с ченгел от устата. Сливи ли имаш? Същи като баща си. Бе, давай там за суха кашлица. Лъквай. Право не мога вече. Да. Ти как си, мила? Quiet, please, children. По 2 за hands, няма да повтарям, okay? Няма да ви гони из целият Лондон. Hello! My name is Mrs. Nikolaeva. Me and children from Bulgarian school here searching for restaurant. Huh? Eat, drink. Бе, не мога да го разбера той. Какво ми фъфли под носа си? Бе, Анастасия, come here. Ела да превеждаш, че не мога да се оправя с този. Те са англичани, имат ужасен акцент. Ела тук, бе. This Анастасия, she translate, yes? Бе, как не можеш да го разбереш, бе? Аз ще се оправя. Children eat, restaurant, toilet. Георги! Абе, няма да ходиш навътре в морето, ще те глътне. Неразбрано момче, същия като баща си. Георги, ела тук, момченце. Ако ти зашлива един, ще те удавил морето направо с един замах. Няма да ме караш да викам пред хората. Виж как съм се стегнала. Някой батко може да ме хареса. Георги, искаш ли семки да любиш? Здравейте. Как така не мога да любя семки на плажа? Кой каза? Къде има знак? Къде? Там. Аз не мога да чета. Как така 20 лева глоба, бе? Ти като ми гледаш, бих ли дала 20 лева за глоба? Няма как да стане. Георги, събирай си багаж, заминаваме на друг плаж. Няма да плащам чадър. Моята ми стара. Аре бе, Георги, да не ти лепна един. И без той не ми харесваше този плаж. Само за надувки. Айде, Георги, няма да викам. Кой ми звъни по никой време, пася, бе? Ало! Hello, това ли е the mother of Georgie? Моля, кой се обажда, бе? My name is Mrs. Nikolaeva и аз съм the English teacher на Georgie. И ви се кълвам, за да ви кажа, че ще имаме паренци среща и на понеделник. Ма на какъв език ми лафиш, бе? Ама please, да не ми говорите с такъв тон. Ейш, кукумицин, я да се научиш да ми говориш на чист български език и тогава да ми се обаждаш, а? Excuse me? Excuse me. Тет на някой друг. Не на мене. Ще ме приказва тя на инджи китайски. Гарга с гарга. Oh my god, тази е crazy. Ехо, ученици, моля за внимание. Моля за внимание, тишина. Както се разбрахме вчера, ще имаме представител от чужбина. И не откъде да е, от Англия. Така че искам тишина, ред и дисциплина и да не се излагаме. Искам да сте много активни и да има ужасно много въпроси на английски язик. Разбрахме ли се? Hey class, say hello to Thomas. Thomas, this is my class, the best class. Хайде сега някой да го пита на колко години, откъде. Някой? Айде да не се излагаме. Даяна, питай го на колко години е. Не мога да повярвам просто. How old are you? Хайде де. Не мога да повярвам.
излагаци. Драги мама, честити мен ден. Веднагически ставай, Георги. Гости ще имаме. Агнето ще вадим от пеща. Няма да ми спиш цял ден на този светъл празник. Ей, ще те увърша като Гергьовденско агне, аз ти казвам. До 5 минути си станал или ще те пратя при Свети Георги. Да му правиш компания. Наглост. Мале, маснежи, здравейте бе, сядайте. Ванчере, ти е жив и здрав именника. Наистина ще благодаря ти. Айде на здраве за всички именници, да сте живи, здрави, прави и корави. Георги, кой ти каза да започваш да ядеш от агнето без разрешение? Ей, говедо такова! Спри бе! Спри бе! Ало? Кажи, Иване. Какво? Как така кучето избягало, бе? Веднага да го намериш. Ще изчакаш ли една секунда само, че ме убиват? Гонят ме, искат да ме убият. Бягай! Човек, изчакай малко, изчакай. Погледни. Острах си обувките. 200 лева струват. Имам пръчка и знам как да я използвам. Бягай от тук, бе, шарлатанин! Браво, бабе! Иване, дръж ми очилата да снима малката, де. Айде, де. Дай една усмивка за баба ти да пратим снимка. Айде. Айде да изпъчи гърди малко, да усмихни се, какво си начумерила такава. Браво! Супер си! Да, моята Анастасия завършва и там онова момиче с най-хубавата и най-скъпата рокледа. Петя, здравей! И твоята ли завършва? Мислех, че останала в същия клас. Ама и на твоето момиче роклята не е зле, да не сте теглили кредит. Не сте. Анастасия и аз са завъртили леля ти Петя да види какво е рокля за 5000 лева. Завърти се! Анастасия, не си настъпвай роклята, момиченце! Нашето момиче има пълна шестица, ще следва право в София. Вашата хвана ли четворка изобщо? Анастасия, ела тук, леля ти Петя иска да се снима с теб. Как да не искаш? Искаш.